Здравейте! Аз съм Георги Найденов, а вие гледате видимо и невидимо бизнес клуб. Предприемачеството идва с много предизвикателства и въпреки, че всяко от тях носи награда, не може да се забрави, че е свързано с много трудности. Опитните предприемачи са неясно как да подхождат при сложни ситуации, защото са работили в сферата на бизнеса достатъчно дълго, за да открият най-подходящите за своята фирма мерки и методи за противодействие. За новите предприемачи обаче всяко предизвикателство е уникално и трудно за преодоляване. Ако имате намерение да се отдадете на бизнеса, за да постигнете успех, ще трябва да вложите всичките си усилия и трябва да сте напълно сигурни, че искате да се занимавате с собствен бизнес. Освен това, трябва да стане ясно колко пари ви трябва, за какво ще ги давате, кога ще започнете да си възвръщате инвестицията, колко време ще отнема да започнете да реализирате печалба и много други фактори. Като предприемач от вас ще се очаква да давате нови идеи, да предлагате иновации и да дърпате бизнеса си напред. Когато срещнете конкурент, ваша задача ще бъде да съставите план, с който да му се противопоставите. Когато екипът ви срещне пречки, независимо какви, ще трябва да им съдействате да се справят с тях. Именно поради тази причина ще трябва да тренирате креативността си и умението си да се адаптирате към непрекъснатите промени, при това без да губите време. Колко време ще оцелее бизнесът ви? Колко печелив ще е той? Дали клиентите ще харесат продукта ви? Ще можете ли да осигурите заплата за себе си и служителите си? Нито един от тези въпроси не може да получи солиден отговор, независимо колко добра е бизнес идеята ви и колко надежни са ресурсите ви. Трябва да приемете неизвестността, с която бизнесът върви ръка за ръка и да не се страхувате от нея, за да реализирате плановете си. В днешно време предприемачите трябва да взимат решения по всякакви въпроси, от малки до изключително ключови за бизнес. Това е свързано с много добро познаване на условията на бизнеса, визията и посоката за развитието му, интересна на самата фирма и какво ли още не. А резултатите от грешките тук рядко са малки и незначителни. Рискът и стресът стават още по-големи, когато решенията трябва да се взимат бързо, за да се осигури по-добра адаптация към промените, които са неизбежни в бизнес. По тази закачлива, но и крайно предизвикателна тема днес си говорим с Ирина Горялова, която е предприемач и управляващ партньор на DreamsDo, първата компания у нас за устойчиво организационно управление за изпълнителни директори. През последните 15 години е работила с управители на компании лидери в своята индустрия с приходи от 7 до 400 милиона лева и от 20 до 2500 служители. За лидерството и приноса си към създаването на професионалния коучинг у нас, заедно с съпруга си Петър Горелов през 2011 година, в Лас Вегас са удостоени с много престижна награда в световната коучинг индустрия. Те са първите не англоязични носители на тази награда. Преди това управлява маркетинговите комуникации за България на компании като Rolls-Royce, Свин Механика, SAP и други, едни от най-комплексните търгове в отбраната. Започва професионалната си кариера като дипломатически кореспондент. Интервюирал е десетки високопоставени европейски и американски политици, дипломати и известни личности, сред които и Джон Маккейн, бивш кандидат за президент на САЩ, и Стив Форбс, главен редактор и собственик на списания Форбс. Завършила е журналистика в Софийския университет и е специализирала в Брадли, Съединени американски щати, както и в Лондон School of PR. Организационната си експертиза придобива на три континента при едни от водещите консултанти, които лично работят 100 бизнес лидери в компании като Apple, City, American Express, General Motors, Burberry и други. Ирина, здравей! Уникално CV. Изпотих се докато го прочита цялото. Ама се радвам, защото има какво да ни разкажеш по тази интересна тема, която си говорихме с тебе. Аз ще започна с един такъв генерален въпрос. За мен е... Започнах с предприемачеството, ще завърша с това след разговора ние да си изпълнителен директор, главен изпълнителен директор, къде се препитат тези функционалности, защото според мен няма как двете функции да не се преплитат и да не са взаимно полезни, дали носиш предприемаческото в себе си или пак носиш менеджерското, няма как да минеш без двете неща, ако искаш да си на върха на веригата. Здравей, първо благодаря за много за поканата. На мен страшно ми допадна заглавието на вашето предаване «Видимо и невидимо», защото си мисля, че в България имаме една такава невидима задача да направим ценните неща видими и повече, а пък тия, които са много видими и крещящи и всички не ни харесват и ни доста ни дразнят и ни дърпат назад, да ги позаглушим малко. Така че аз благодаря за възможността, защото си мисля, че всеки един такъв разговор е безкрайно ценен да се вдига осъзнатостта въобще всички къде се намираме и къде искаме да стигнем. А по въпроса доколко е нужно да се съчетава предприемаческото и това да си менеджер,
Аз си мисля, че въпросът всъщност е малко по-голям. Когато човек застане на тази позиция, на най-високата позиция отпред на една компания, е изключително важно той да знае, да има визия, да знае къде иска да го заведе този бизнес. Особено във времена като днешни. А в момента живеем в един период, който е много интересен след COVID, където първо има страшно, огромно количество напечатани пари, за които всички знаем. Поне 7 трилиона са в Щатите, горе-долу 2 трилиона в Европа. Днеска Deutsche Bank излезе с едно становище, че ни чака инфлационна бомба. Аз го говорих преди 2 седмици. Така, че... така, да, аз това го наричам едно такова цунами се задава към всички нас. Mm-hmm. В същото време, съвсем наскоро, просто искам да разгърна малко по-голямата картина на контекста, в който действаме и живеем в момента, за да отговоря на твой въпрос. В момента един от последните доклади на консултантската компания Accenture казва, че в момента в целия свят 3 трилиона долара, стоки и услуги на стойност 3 трилиона долара в най-различни индустрии се преразпределят от едни компании и индустрии към други. Това е заради промененото поведение на потребителите. Така и че на доставки. Да, и веригата на доставки. И всъщност в едни такива условия, при толкова напечатани пари, при толкова буквално тектонични пластове, които се разместват, това не са условия нормални. Това не са условия като да чакаме да отидем на море. Така че това някак си автоматично отговаря дори на твоя въпрос. Доколко, ако човек е изпълнителен директор на корпорация, е нужно да е предприемач, как да кажа, да му идва отвътре и да търси нови решения, да търси... защото всъщност задачата голямата на бизнеса е да търси решение и да намира решение. Да, трябва да познае кризисния менеджмент, предполагам, да. Защото такава и да решава, е ситуацията. Да. Да, и да решава задачите на проблемите на хората. Защото само тогава, когато има проблем, това означава, че има пазар. Mm-hmm. А когато има пазар и ти успееш този проблем да го решиш за хората по адекватен начин, тогава те ще бъдат склонни да ти платят за това нещо. И това са най-успешните бизнеси. Това е формулата на едни от най-успешните бизнеси в света, които в момента правят милиарди. Те успяват да стоят чисто предприемачески, успяват да, как да кажа, едното е, че имат визия на къде отиват, но другото е да предусетят кои са новите възможности, които идват. А не просто да следват кризата или просто се опитват да оцеляват. Те опитват се да предусетят, за да могат да създадат адекватните продукти и услуги, които да... Да, за мен е това и разликата между това да имаш вродени, защото според мен това не се учи, трябва да го имаш вродено и лидерски функции, защото нали, обикновения менеджер така го каже, той може да успее да държи компанията над водата. Нали, говорим така криза, но това, което казваш ти вече лидерство и визионерство, нали, това да можеш да дърпаш напред, да надграждаш и да се възползваш от... кризите, когато идват те и от слабостите на твоите конкуренти, защото със сигурност не всички компании могат да дръпнат напред. Някои се възползват от по-слабия, от промяната на пазара, така да го кажа. Но искам и се нещо да те питам друго, понеже се наблюдават две тенденции в световен мащаб и в България. На най-високите позиции, т.е. компаниите имат два подхода. На най-високите позиции издигат или вътрешен човек, който е заемал някаква висока менеджерска позиция, или търсят поглед отвън. Свеж човек, различен, дори различен за индустрията, да не е в този сектор, mm-hmm. който пък е заемал вече такава позиция и може би се справил по-добре с управлението на една голяма компания. Има ли рецепта, има ли правилен подход, кой от двата е по-правилен, защото според мен и двата носят своите рискове. Аз, ако трябва да защитавам подхода, че трябва външен човек. Поне за мен това е по-правилното. Човек, който се управлява подобен тип и обем компания. И дори ако е от различен индустрия, още по-добре, защото има различен поглед върху нещата и може би повече би допринесъл за разчупването и по-доброто позициониране на самата. На мен ми се иска да го погледнем от друго място този въпрос. Той е много ценен и това винаги е като малко като, нали, дали това яйце е по-хубавото от това. Едното сигурно си и другото си имат свои предимства и недостатъци. Обаче истината е, че какъвто и да е човека, в момента в който той застане отпред на компанията,
изискванията към него са много различни. Нали, когато, ако е издигнат отвътре, той има много предизвикателства и те са най-вече тук се случват между двете уши. Защото ако човек е бил оперативен менеджер и то отличен оперативен менеджер, и много често това се случва в компаниите, отвътре се издига много добър оперативен менеджер, който е постигал страхотни резултати за компанията. Той застава на място на изпълнителен директор, обаче това място, обикновено предизвикателството, че никой не го готви за това място. Той изисква качествено различно мислене, абсолютно качествено различен подход, по много прости три причини. Много е интересно, че ние 15 години работихме с изпълнителен директор и работим вече. И винаги като че ли това е по презумпция, дори когато се говори, нали, за икономиката, за бизнеса, за показателите на бизнеса, все едно, че някой нещо трябва да създаде в икономиката, ама като за неодушевено се говори. А всъщност бизнеса това са хора. Това са едни хора, които са управлявани, водени от един човек, който също е нали, формално, в формална роля, но това всичко са хора. Какви са тия разлики в функцията на изпълнителния директор, които го отличават от всеки друг? Първо, това е единственият човек в компанията, който отговаря за целия бизнес, за цялата компания и за нейните бизнес резултати. Никой освен него, нито финансовия директор, нито търговския директор не носи тази отговорност. Другото, което е, че това е единственият човек в компанията, който е нужно да гледа и голямата картина, и оперативния детайл. И да отчита интереса на всички заинтересовани страни, първо вътре в компанията и след това на пазара, всички доставчици, партньори, клиенти. И това да го отчита при всяко решение. И възможностите за грешки са милион. Буквално може да се, на всяка една крачка, ако това не се случва, може да се сбърка. Третото нещо е, че изпълнителният директор е с огромна мощ. Тя много често е подценявана. Това имам предвид, че той буквално с две думи може да срине екипа или да го вдигне и той да постигне абсолютно невъзможни и непостижими мечти, както и да повлияе страшно много и на пазара. Един такъв пример за такъв изпълнителен директор не е положителен. В една корпорация един наш клиент ни го разправяше, как викат ги на една среща в Париж и им казват, вижте сега, тук дойде кризата, всичко се срина, трябва да се оцелява, тук много трябва да се напъвате, нали, всички трябва да на мускул да изкараме тая криза. И всъщност се срина цялата енергия в залата на изпълнителни директори, които са били за Европа и за тази част, която е Близки Исток и Африка също. Тоест, това е силата на човек, който управлява. Той има огромна отговорност. Никак не е лесно. Има страшно много топки, които са едновременно във въздуха. И този човек е нужно да бъде изключително центриран. Изключително центриран. Много най-важното нещо е какво. Какво се случва в главата му, между двете уши. Т.е. как взима решение. Какво се случва тук. Дали усеща хората или прави нещата през хората и въпреки тях. И също така дали слуша интуицията си. Нали? Дали върви с това, дето прави би-би-би-би-би, нали, то ми изглежда лудо да го направя това на пазара с клиентите, но всъщност това е посоката. И всъщност нещо, което за мен е изключително подценявано е, че изпълнителен директор е абсолютно най-ключовия актив в една компания. От него зависи тя дали ще крета и горе-долу се задоволява с някакъв 2, 3, 5, дори 10% ръст. Или може да върви съвсем устойчиво противно дори на падащата индустрия. Ние сме имали такива случаи, където цялата индустрия се срива в предишната криза 2008. Но благодарение на визията, благодарение на това, че човека е наясно къде отива, къде иска да заведе хората и къде заедно с екипа иска да отидат и ги включва в това нещо, а не въпреки тях и през тях, успяха да постигнат изключително резултати, които всички се чудеха как така те растат, а пък целият пазар се срива, цялата индустрия се срива. България се наблюдава, поне аз лично наблюдавам, и хората се оплакват, че имаме много ниско квалифицирана работна ръка, но аз смея да твърдя, че имаме и ниско квалифицирани предприемачи. Не говоря тук за изпълнителен директор, но той предприемач някой ден може и да управлява някаква компания, дори да си я неговата, той пак ще има нужда от тези качества, за да може да менажира добре и да оцелее, въпреки че в България статистиката поне последно време показва, че от 10 нововъзникващи компании, 9 обикновено не оцеляват, една оцелява.
Това не е само според мен заради идеите или заради търсенето на финансиране, защото обикновено се финансират с някакви дялови инвестиции, капиталови и така нататък. Това е според мен и заради хората, които се захващат да реализират тези идеи, защото те не се водят от част от нещата, които ти казваш. И ми се искаше да те попитам какво трябва да направим, защото според мен аз не виждам нито да не кажем университета, ама не виждам някакви неща, които са свързани с България, повишаване на квалификацията и показване на правилния път на топ менеджмента. Нито виждам такива обучения, с които са свързани с повишаването на качеството на, ако щеш, инкубационната среда за създаването на предприемачи. Защото това са двете неща, които реално изграждат бизнес средата в България. На база тях се формира голяма част и от икономиката. И на мен искрено ми се иска да по някакъв и по-западен модел. Част от тези хора пък след време да ги видим в политиката, защото пък това ни е другото нещо, което куца, ама ние се разбрахме, че за политика няма да си говорим. Така да, че... Много дърпа, няма. Да. Не, казвам, че трябва част от тези бизнес хора, които са успешни, да ги видим в политиката, защото нали, там от администратори, бюрократи и хора, които нямат един ден трудов стаж и не са изкарали един лев на терен, нали, общо взето на мен лично ми е омръзнало и те не водят до нищо добро. Така че в тая посока да ми кажеш какво трябва да се направи, за да може да се повиши и капацитета, защото тези хора по пирамидата надолу, те повишават капацитета и на подчинените си и реално организацията работи по-добре. Абсолютно. Аз първо само искам да отворя една скопа, че аз лично не вярвам. България е малка страна. Няма си говорим за политика, но като цяло, нали, малко по-макро картината, винаги е важно да видим в какъв контекст работим. България е малка страна, ние не сме Китай, както си говорихме с тебе. Не можем да залагаме на това, че ще произведем 1 милиард химикалки. Моята дълбока вяра и на база на това, което аз съм виждала, че работи в бизнесите, независимо дали става дума за корпорация или за български компании, които дори изнасят навън и произвеждат, бъдещето на България е да, поне нашата визия е такава, да стане, да се превърне в хъб за услуги и продукти на световно ниво, от световна класа, с изключително висока добавена стойност. Това е нашето, как да кажа, спасение, вдъхновение. Това е нещо, което може да ни изстреля. И оттам нататък големия въпрос е, ти ме питаш какво да се направи. Според мен ние имаме няколко, въобще бизнеса в България, независимо дали пак говорим за местен бизнес или за чужди представителства на корпорации, имаме като че ли няколко основни неща, които са така пак радара, под радара, по-невидими. Едното е, че като че ли сме забравили да мечтаем. Забравили сме, защото в България разговора винаги е дайте да направим тук това да го реформираме. Ама да правиш реформа на потъващия Титаник е като да местиш столовете на Титаник, който потъва, вместо да му смениш посоката. Така че тук идеята е къде искаме да стигнем. Той е въпрос като че ли въобще не фигурира. Не фигурира на държавно ниво, не фигурира на ниво на бизнеси много често. Няма приоритет и национални цели. Това е по-долното ниво, това е къде ние виждаме, защо не си поставим ние, нали, на всички хора, които са от бизнеса, много често образованието, да речем, е голяма тема и голяма болка и тя е на всички, така ли иначе, или здравеопазването, и се говори за някаква реформа, обаче всъщност по-големият въпрос е, защо да не си поставим визия или цел такава, дръзка, амбициозна, непостижима, абсолютно луда, штура, и тя да е, България да е в топ 3 на образованието, да речем, в света. Защо да няма до 10 години 10 или 50 компании еднорози от България? Защо това да не са ни целите? Докато мислиме на дребно, няма излизане от оскъдицата. Това е големия проблем. Мисленето на оскъдица води до това, че всеки гледа да изкара някакъв лев, да преживее, да оцелее. И аз това го разбирам. Това е много важно, нали, без човек да има какво да яде, някой път е много трудно и да мисли. Не смяташ ли, че до някъде и държавата го направи това нещо в последните години? Да се мисли на дребно, говоря. Аз мисля, че все пак хората в бизнеса
ще добият сила, когато спрат толкова да мислят за какво прави и какво не прави държавата и дали им пречи или не им пречи. Да, защото малко или много според мен е... Аз те протегне смело напред. Да, част от... Айде, ще си позволя да използвам една неприятна дума. Част от чурбаджанащината в държавата, аз си забелязвам, че се пренесе и в бизнеса. Тоест, много менеджери, дори CEO-та си позволиха да работят на принципа на държавата. Имам предвид, т.е. да получаваш определена работа, само защото имаш политическа подкрепа или защото имаш друга подкрепа. Което така, не е добре за самата среда. Да. Понеже ние се занимаваме с устойчиво управление, под което нямаме предвид зелено, нали, както да, в масовия случай се разбира, по-скоро става дума за това бизнесът да оставя изключително стойност от своите клиенти, да променя средата за по-добро и съответно да печели устойчиво печелившо във времето от това. Това, което ти описваш, е един модел на работа, който е много примитивен и той не е дългосрочен. Той е много краткосрочен. Това е дай тук да си разменим едни работи, да са, едните се правят червото, другите се правят, че получават пари и да мине някой ден. Обаче това за мен е някакси всички хората на нашите години и мисля, че и по-младите хора, пък и въобще мисля, че всички хора в България, добре да се зададем въпроса, като станем на 80 и като се обърнем, и ако сме имали бизнес, какво искаме да видим? Че сме взимали подкупи, давали подкупи или че сме местили едни пари от единия джоб в другия и не сме създали никаква стойност по пътя, или че сме дали максимума, че тук се знае, че Георги е минал от тук, че Ирина е минал от тук, че тук това е моя подпис, това ще остане за поколенията. Създал съм стойност, създал съм бизнес. Ако погледнем старите българи, те са го правили това. Те са ходили в чужбина, учили са, обаче са връщали и всъщност са връщали ноу-хауто. И това е изключително вдъхновяващо, това, което се е случвало преди повече от 100 години тук. Не знам защо ние някак си го забравихме това. И тръгнахме по, как да кажа, по най-лесната, най-тънката допирателна. Нали, това деца лесните пари, дето не трябва човек да се напъва. И нали, има много обяснения за това, които нали, ще ни отведат пак в един друг разговор. Но аз искам някакси да върнем разговора там, където ни е силата. Аз затова казах, че нали, единият проблем е липсата на посока, на визия. Къде искаме да отидем, къде да искаме да стигнем. След 10 години да си помечтаем. Да, да си помечтаем. И другото, което е другия проблем, който аз виждам и който е много сериозен, е, че вниманието на хората, които управляват, не е на правилното място. Но управляват бизнес, говоря. Значи, вниманието, ние сме имали случаи, в които се срещаме с управители на бизнеси, и то бих казала на сериозни бизнеси, и един час се говори за политика. Тоест, аз разбирам, че това е голяма болка, но това означава... Добре, че да говорите и за футбол, и за нещо друго. Да. Не, мисълта ми, човека има нужда да изкаже цялата тази болка. Но става дума, че това не му дава сила. Силата на бизнеса е всеки да хване и да си прекопае собствената градинка. Всеки да хване и да предостави на клиента си уникално обслужване, което да просто всеки да мисли как аз този човек да му реша проблема. Как да го чуя по-добре, какво той иска, къде го стяга обувката, как аз да я оправя тая обувка. А не да се занимавам сега какви пари ще ли да отпуснат. Нали, големия разговор какъв в момента в България, ще ли да дойдат еди колко си милиарда евро от Европейския съюз и как еди колко си пари ще ли да се разпределят. Ще има много обществени поръчки. Това е чудесно, обаче това няма да ни изкара никъде. Това ще ни докара още няколко години, където ще изкретаме и просто ще разпределят едни пари. Няма нищо по-ужасно от живот, който е минал без никакъв смисъл и без да оставиш следа. Така че... Моята идея е такава, да си приберем вниманието вътре, нали, да не се оплакваме от Бойко Борисов и от не знам който там е на власт. Не, не, не се оплаквам. Не, не, не. Не, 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 не ти, да. Но става дума, че всички имат така склонство в политиката, пък това се пречило. Да, има факта бизнеси, които имат проблеми. Обаче все си мислят, че ако повече си приберем вектора навътре и всеки се замисли, аз наистина давам ли 100%? Аз наистина обслужвам ли моите клиенти на 100%, на 101%? Давам ли аз? Как аз давам стойност на тия хора? Бизнесите, които са успели и които са пример за нас и толкова се дивим на тях, ако щете Apple, ако щете Amazon, това са бизнеси, които предусещат къде ще е търсенето и искат да предоставят уникална стойност на своите клиенти и го правят.
Това е място, където са парите, където е устойчивия бизнес. И тук другото нещо, което много ни липсва в България, имаме един уклон да гледаме само да изкараме пари или в корпорациите да си направим квотата. Обаче това не е нещото, което прави пари. Нещото, което прави пари, е тая комбинация от имам ли аз принос към клиента и другото е как да спечеля от това. Тия двете неща заедно. Защото когато не са заедно и се получава или едната крайност, този бизнес само се стреми да прави пари без да се интересува какво се случва с клиента. Това е много често срещано. И няма никакво обслужване и въобще не е това, което трябва. Клиента държавата, например. Така, това ние пак отиваме там. Да, че глупо, да, но просто направи си един експеримент. Влез в един дори луксозен магазин. Те не доставят, нали, някаква добавена стойност, те просто препродават, нали, чужди продукти, но влез в един луксозен магазин в България да видиш какво обслужване. Някой обръща ли ти внимание, ма наистина интересува ли се? Или просто да питат, ти, нали. Да, затова хората не обичат да ходят с мене по магазините, защото аз се карам с продавачките обикновено. Да. И така че идеята е как всеки от нас да се погрижи днеска повече за твоя клиент. Така че един въпрос, който може да си зададем е, като се обърна на 80 години, аз какво искам да видя? Какво съм оставил, какво съм завещал като пример и какво съм натрупал като богатство, включително да оставя на децата си, на рода си, да бъда пример. И това не е лошо. Аз знам, че в главата ни, да, нали, тая работа с бизнеса и с парите е много объркана. Дори имаше едно изследване преди години. Мисля, че беше на... Ако не беше на... Сега няма да се сета кой го беше направил, но идеята беше там, че бях стигнали до заключението, че само 4% от българите одобряват парите. 26% от българите смятат, че парите са лошо нещо и богатството е лошо нещо. С такъв менталитет никъде няма да стигнем. Защото всъщност, ако се обърнем към Софийския университет, тези двама души, които са на паметниците отпред, това са били предприемачи, които са дарили тези пари. И е време, мисля, че да спрем да гледам на парите като нещо мръсно. Колко процента от българите знаят цялата история? Да, това е, да. Но, така, но аз си мисля, че е време в България да спрем да гледаме на парите като на нещо мръсно. Когато един бизнес генерира стойност, той прави естествено и пари и това е като да си сложим кислородната маска. Няма как да помогнем на никой, няма как да осигурим работни места, няма как да дарим на университет, няма как нищо да направим, ако ние самите не сме печеливши. Извинявай, че те прекъсвам, но аз понеже хващам от твоите думи веднага, аз съм много съгласен с това, което казва, защото в нашето общество е насадена мисълта, че ние не обичаме успелите и богатите хора. Категорично. Но защо? Аз ще ти дам моя отговор. Да, защото постоянно им се дават лоши примери и то през медиите им се дават лоши примери. Защото тези хора, които са забогатяли, голяма част от тях в момента са следствени, друга част не са между живите, да го кажем и така нататък. И тези хора, като насаждаш на населението, постоянно такива и такива примери, докато другите примери, които са и в технологичния сектор и сливания, придобивания, продажба на компании, които са тръгнали от нулата български, те минават за 2-3 дни и заминават като новини. Никой не го интересува, никой не ги знае тези хора какво правят, тези, които създават добавената стойност. Но аз ни се набива в главата този пример и този пример и този пример и хората казват, те са заблатени на наш гръб, те са заблатели с далавери, с фондове, с усвояване и така нататък. Докато не смениме това и през медиите да излиза добрия пример, пак също добро няма да ни хората трудно си променят менталитета с налагането постоянно на това и това нещо. И второто, вместо постоянно да се караме помежду си, на каквото ниво се сетиш, ние трябва да си гледаме приоритетите, както казваш ти, и в държавата, и в бизнеса, защото ние основното нещо, което правиме в момента е да се караме и да си хвърляме камъни от едната градина в другата, но не гледаме това, което се случва на Запад, защото на Запад икономиките в момента се трансформират към това, което ги очаква в бъдеще, а ние си кретаме и си викаме, сега чакаме фонда за възстановяване устойчивост, той ще дойде тази година, ама какво ще правим с него, пак не е много ясно. И затова казвам, че компаниите малко ли много се побългариха и аз разчитам на такива хора като вас, че също ще допринесат за промяна на менталитета на тези хора, които ги управляват тези компании. Аз мисля, че ние, всеки един от нас, в България имаме три вярвания, които негативни вярвания, които ни спират цялото развитие. Това са общо взето трите основни вярвания, които са в основата на всички други вярвания. Едното е, от мен нищо не зависи.
Аз съм безпомощен. То така се казва, аз съм безпомощен, т.е. от мен нищо не зависи. Кой аз ли, аз какъв съм, то това всичко зависи от държавата, те преразпределят или шеф, шефа той казва, да. Или корпорацията казва, или собственика казва и се има някакво оправдание. Т.е. това е нещо, което ни спира. Другото е, нямам надежда. О, България ли? То тук нищо не може да стане, като едно време аз няма да забравя България, когато се присъединяваше към Европейския съюз и НАТО, защото имах щастието да го отразявам целият този процес. Големият цинизъм беше, о, ще видите, ние като влезем в Европейския съюз и в НАТО, те тия организации ще се разпаднат. И другото беше, идваха 7 милиарда от Европейския съюз. И мантрата много дълги години беше, ама то ние нямаме административен капацитет да ги усвоим. И продължаваме да го развиваме. И само го приказваме това без да правим нищо, за да го развием. Значи така няма как да станат нещата. Така че това е другото, е нямам надежда. Т.е. тук нищо не може да се случи, ние сме обречени, ние българите все сме извънземни, все на нас нещо ни се случва, все при нас не може да проработи, нищо подобно. Ние виждаме, има толкова много примери на хора, българи, които са излезли в чужбина и са изключително успешни и наложени. Аз се радвам, че последните години има толкова много компании, все повече компании, които са чисти бизнеси, бели бизнеси, които правят добавена стойност. Това е нашето бъдеще. Нашето бъдеще и просто тия компании не са толкова гласовити. Те не са толкова, не парадират. И това е проблема, че всъщност един от проблемите, че няма критична маса на хора, които да работят в тази посока. Или има хора, но те са някакси пръснати, несвързани, не си говорят помежду си. И това е голям страховита дупка, защото излиза, че България е само тия, които крадат и мушат от единия джоб в другия и се чуват какво да правят по цял ден. А пък всъщност не е така, има много работливи хора тук. Няма място, където тези хора да обменят по-бързо опит. Как да го кажа? Ще го кажа през примера на Силициевата долина. Защо има Силициевата долина всъщност и защо на много места се опитаха да копират модела, като наляха пари, обаче не стана. Нали, в България ние много обичаме да казваме ти акъл не ми давай, пари ми дай, акъл не ми давай. Ами на много места по света се опитаха да копират Силициевата долина и не се получи, просто защото то е цялата атмосфера, целият менталитет, разговорите, обмена между тия хора. То е начин на мислене. Има дори в Силициевата долина, като сме ходили, има един такъв много известен надпис. Той гласи така, Силициевата долина не е физическо място. Това е начин на мислене. Mm-hmm. А ти това не можеш просто е така да го експортираш, нали, да го изнесеш някъде, да го пренесеш или като налееш пари да се получи. Така че аз за това казвам, всичко се случва между нашите две уши. България има огромен потенциал. Аз лично гледам на България като на идеална тренировъчна площадка, защото България все пак е част от, така да кажа, белия свят, част от Европейския съюз и от НАТО. Имаме много ниски данъци. Също така имаме достатъчно кадърни хора, че да може доста да се експериментира тук. И в същото време държавата не е голяма. Така че компаниите могат тук да си направят едни чудесни лаборатории, една чудесна тренировъчна площадка, където да тестват своите продукти и услуги преди да излязат на световното ниво. И другото е, че имаме едно нещо друго, че ние сме, не знам дали знаеш, сме една от най-циничните и тъжните страни в Европейския съюз. Там по всички класации, които може да се сетим вече, това е поредното нещо. Но това може да го използваме дори като наше предимство, защото ако нещо мине теста на цинизма в България и на това не може да стане, това няма как да стане. И на песимизма. И на песимизма, аз мисля, че това продукт и услуга ще оцелее със сигурност на световното пространство. И просто за да завърша, третото вярване, което страшно много ни спира, е аз не заслужавам. Кой аз ли? Ние сме тук някакви българи в дупката на Европа. Въобще цялото това нали, омаловажаване. А всъщност има страшно много примери. Силициевата долина е един такъв пример. Когато Дейвид Пакърд и Бил Хюлет започват, всъщност те са били поканени на западния бряг, на източния бряг да работят за корпорация, но техният ментор от Станфордския университет и ми казва, останете тук и да си направете нещо ваше. И те първите години са правили някакви дори смешни продукти буквално, но те са имали желанието и визита да успеят.
и са заложили много стабилни принципи. Един от тия принципи, вече го споменахме и просто за зрителите, да, всеки може да си го приложи на, в неговата компания. Едното е, кой ми е приноса, къде е устойчивата печалба. Не бързите пари, а устойчивата печалба. Така че места като Силициевата долина, като дори долината Напа, където е винопроизводителния регион, ние имаме такива региони много, в Америка 70-те години там не е имало абсолютно нищо. Всичко се е развило благодарение на визионери като Робърт Мундави, който се води визионера и ментора на цялата Напа. И той решава, че ще прави вино на световно ниво, а те са били тогава, както го наричат, Beer and Potato Country. Нали, те са били на страна, където се ядяли картофи, бира се е пило на корем, не е имало никаква гурме култура, но той си поставя за цел да сложи Напа на световната винна карта. Аз дълбоко вярвам, че има толкова много, как да кажа, потенциал в България, но е нужно да се сложи много ясна визия, някаква дръстка, такава невъзможна цел. Както когато Кенеди, когато изпращат човека, първия човек на Луната, той каза, ние си слагаме тая цел, сме си я поставили тая цел не защото знаем как да отидем, а не искаме да изпратим човек на Луната и да го върнем в рамките на това десетилетие обратно, но и не да си остане там. А ние не си я поставяме тая цел, защото знаем как да го направим, а защото това ще изкара максимум от нашите способности. И е време да спрем да се влачиме като баби и да седим и да подпираме пейките и да слушаме радиоточката. И да ходим на Бегдана и да коментираме само политиката, а всеки да се запретне, защото когато всеки се запретне и си свърши неговата градинка, да си изпипа нещата, както в стария Пловдив, като отидем в Хиндляновата къща, като отидем в Хеброс, ами то кой там е претупал детайла? Няма такова нещо. Всичко е изпипано, изрисувано. Дето Стив Джобс се казвал, как ще го познаеш големия майстор, че той като прави леглото, таблата на леглото, той изрисува както отвън това, което се вижда, така и отвътре това, което не се вижда. И старите майстори в България това са го правили. Ние няма какво да измислиме топлата вода в момента. Чак, аз се почувствам да се мотивирам и мене, между другото, с това, което казваш. Но това са факти, защото нали, аз в момента се сещам 2007 година, мисля, че 2008, България си поставя на цел да влезе в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, което все още не е постигната 12-13 години по-късно, което пак стигаме до баталитет, че явно ние дало нали, тая мотивация, която е било нужна, за да влезем в тая организация на богатите 40, да го кажем. Но аз ще дам поне моето виждане по нещата и след това ще помоля и като теб, като за финал, освен всичко, което каза, което беше достойно за няколко финала на предаването. Това е един много дълъг разговор, който просто ние никога не си го водим в България, като че ли? За тия по-невидимите неща. Аз искам да започвам в това предаване много разговори с подобни интересни събеседници като тебе, въпреки че вие рядко давате интервюта, трудни сте за намиране, но пък сте много ценни и полезни, когато кажете нещо, така че се надявам. Не, аз много с удоволствие съм тук и много благодаря за поканата. Както виждаш, аз много се паля. Но гледам да канализирам тази енергия в работа. Да, така, мисълта ми беше, че абсолютно всичко, което казвате, аз го подкрепям и смятам, че докато това го имаше на времето, след това се позагуби, трябва да седнат всички български, всички заинтересовани страни на една маса. И тези страни, не говоря само за частния сектор, говоря за всички страни в държавата, които се занимават с управление на пари. И тази държава се пак преразпределя ресурс, който ние изкарваме, за да го има тя този ресурс. Трябва да седнат всички страни да се разберат по едни определени приоритети, които държавата да каже учета и момичета от бизнеса, тези приоритети ние ще ги следваме, независимо кое правителство на власт, независимо коя политическа сила е на власт, ние ще подкрепяме развитието и на науката, и на иновациите, и на дигитализацията на държавата, и това държавата да стане високотехнологичен център, ако искаш на Балканите. И за тая цел ние ще отделяме някакъв процент от брутния вътрешен продукт, който ще може да го изразяваме като подкрепа и този процент следващите 10 години няма да бъде пипан, защото това е основният проблем и на инвеститорите, че те не виждат предвидимост и не виждат един дългосрочен начертан план пред една държава. Като е инвеститорът тук и ти като му кажеш тази държава следващите 10 години ще прави това, това и това и това е неизменимо и това са се разбрали всички заинтересовани страни, инвеститорът ще каже, тук има някаква стабилност, тези хора искат да имат приоритети да развиват. Аз ще инвестирам парите тук, защото знам следващите 10 години какво ще случи, не следващите 6 месеца или една година.
Това е едно от нещата, които според мен ни липсва, и както каза ти, разберем ли се за това нещо, ние рано или късно ще имаме продукт на световно ниво. А започнем ли да имаме такива продукти и дори цяла индустрия на световно ниво, тогава смятам, че нещата в нашата икономика драстично ще се променят. Но лошия пример е, в началото на кризата, ако си спомняш, едни големи, най-големи IT компании се събраха и казаха, ние ще ви дарим 13-15 хиляди часа човек часа труд, ако искате да по-бързо да дигитализирате системите на тази държава. Ми те един час не използваха от този труд. Нали? Компаниите ги знаем, кои са всичките са, айде да не кажа, световни лидери, да, но са топ компании. Даже... Щастие, нашата индустрия, IT индустрия е топ. Да, и даже част от компаниите имат и много офиси в чужбина, включително и в Щатите. Но държавата каза, не, ние си имаме, да, ело, имаме си други структури, те ще свършат нещо, нищо не свършиха. Или свършиха една трета от това, което този частен капитал може да свърши. Докато бизнес идва и ти предлага и казва, ето, аз съм готов да помогна, ти трябва да приемеш на драго сърце, и докато не направим тази спав според мене и не се разберем по тези приоритети, вие ще ги обучавате, те ще опитват да правят нещо и да правят нещо, и отсреща, ако има една стена, примерно, защото колкото и да правиш бизнес, винаги няма рано или късно ще опреш до държавата от това каква среда ти я създава тя да правиш бизнес, защото не целият бизнес може да го правиш навън. Да. Това е много голям въпрос. Ами... е голяма болка. Но аз, това е точно така, аз съм абсолютно съгласна с това, което казваш. В идеалния случай е хубаво да има този диалог. Т.е. това не е дебат, не е дискусия, а е диалог, където едно плюс едно прави повече от две. Mm-hmm. Такова нещо в България никога не се е случвало. По принцип, разговора на национално ниво, като почнем и от държавата, но и в бизнеса, в компаниите, все още е, още ето като каручка от миналия век, казвам го съвсем директно. И това пречи на компаниите, включително бизнеса работи в момента, може би накъм има няма 20% от потенциала си. И ние сме виждали бизнеси, които когато променят разговор с клиента, с партньора, с доставчика, започнат да държат този много топъл контакт с тия хора, включително и с служителите, се промени разговора, се случват други неща, които са отвъд радара, абсолютно неочаквани. Така че липсата на разговор е повсеместна. Аз съм съгласна, че ако го има в идеалния случай този разговор, това много бързо може да изстреля всички ни като нация, ако щеш. Сега, ако ме попиташ дали виждам това да се случи, значи това може да се случи само ако има хора, които им стиска, имат много здрави, много сериозни ценности и имат куража да застават независимо какво се случва. Да, смятам, че това е общото. Имаш до CEO-то, имаш до политика. Да, така. И също така да имат визия къде искат да закарат този кораб на държавата, ако са в държавното управление. Или пък в бизнеса същото. Но понеже аз все пак си мисля, че аз дълбоко вярвам, че бизнеса е най-голямата сила за правене на добро в света. Защото бизнеса не е аз да се облагодетелствам от нещо, а да направя така, че да реша проблеми на моите клиенти и те да, съответно, те да спечелят от това, те да решат проблемите на техните клиенти и разбира се, компанията да спечели от това и тяхната компания да спечели от това. Това е формулата на устойчивостта. Принос и печалба. Няма едното или другото. Ако е само принос, е благотворителна организация. Ако е само печалба, е един бизнес, който така или иначе е донесъл лоша слава на бизнеса. Но аз мисля, че силата на бизнеса, пак казвам, ще дойде от това, когато, как да кажа, IT бизнеса в България, нека така да ги вземем за пример, защото те доста добре, мисля, че като цяло се справят, имат доста потенциал все още, да върват още много-много напред. Те не разчитат на никой, не разчитат на държавата, не се опитват кой знае какво да се случи в държавата. Така че аз мисля, че пак силата на бизнеса ще дойде, когато е достатъчно гъвкав, достатъчно зрял да може да се справя сам и да не разчита на никой. Тоест просто трябва да изхвърлим от главата идеята, че в държавата нещо ще се случи. Да, ние може да се опитаме нещо да правим, може да гласуваме. Можем да водим диалог с държавата. Аз не казвам това да не се прави в никакъв случай. Две неща имам към държавата. Да не пречи и да се даде нормална среда.
Това са функциите ами на много държавата. Са големите очаквания. Гледам, да, че 30 години си седиме с тях и много. Това много... са функциите. Аз не казвам, че бизнеса и държавата ще направят общ бизнес. Нали? Но държавата да не пречи да му създаде среда на този бизнес, е това да стане, което казваш. Да, ти. Но аз си мисля, че ако изпълнителни директори, аз гледам на тях като на двигатели на икономиката, защото те не е те не просто дори от най-малките фирми, те не управляват просто едни малки фирмички, а създават, наемат хора други. Значи те работят за благосостоянието не само на собствената фирма, и на цялата икономика, защото плащат данци и така нататък. Тоест всички сме като скачени съдове. И когато тези хора насочат внимание навътре, видят на къде искат да заведат компанията, видят какво искат те да видят за себе си, след като станат на 80 години, и се вложат в детайл и отидат, всички могат да отидат още тази седмица да чуят клиент. Какво се е случило с клиента междувременно? Някой чул ли го е този клиент, аджеба наистина какво иска, защото ние в COVID се сблъскахме с просто нашите нужди от услуги, се сблъскахме с такова обслужване, което беше направо безумно. Нали, изобщо тип си клиент, никой не те брои, много бързам, аз имам друг клиент, неадекватни реакции от хора, които, нали, имат претенции за това. Тоест, ако ти обърнеш повече внимание на твоя клиент, разбереш го, той къде се е преместил, защото клиента сега се е преместил, има нови нужди. Масово бизнесите в момента усещат, че клиентите ги притискат за отстъпки, за цени, за такива неща. Всъщност истината е друга. Клиентът се е преместил и ти не си проследил къде е той. И затова това избива в цената и в преговорите съответно. Така че нека бизнесът се съсредоточи това, което прави най-добре, да решава проблеми и да създава стойност. Ако държавата междувременно нещо успеем всички с усилия да променим, да повлияем, дали с вод, дали с някакъв друг разговор, това ще е чудесно, но нека не разчитаме на това. IT бизнеса мисля, че са работят в такава посока и те са много добър пример. Аз дълбоко вярвам, че до 10 години бизнеса в България, ако се вземе в ръце, дори държавата ще стане в един момент нерелевантна. Има проблеми в държавното управление, повсеместни в целия свят, както виждаме в момента. То не е. Значи преди ние смислихме, че само тук имаме еди какви си фигури в управлението. Значи ние виждаме, в Америка си има Тръмп, в Европа, в Англия си имат Борис Джонс. Насякъде си има някакъв човек, който прави смешки. Симпатични руси мъже. Да, правят смешки. Но и били съответно много на нас порази. Но въпросът е, че ако си сложим вниманието там, където ни е силата, а не се фокусираме върху това, което не можем да оправим. Тоест, то не зависи от нас. Ние можем да влияем по някакъв начин, но не зависи от нас. Но всеки има сила в своята компания. Всеки може да си види неговите клиенти, да ги обслужи на 100%. Как да му създам аз на този човек стойност? Той сега в момента тук има 1000 грижи. Те първо ще има много грижи с това икономическо цунами, което се задава. Чакай да видя, то света се променя, ма те се местят тук, тия стоки и услуги, се местят от тия индустрии, в другите хората се преместват, имат други нужди. Чакай да видя аз как да ги удовлетворя. Тогава оттам ще ни дойде успеха. Няма да ни дойде от това да прекараме следващите 30 години с тебе да побелеем още и да чакаме нещо да се оправи. Затова аз си мисля, че има много голям потенциал, ако сложиме вниманието на правилното място. Благодаря ти за този разговор. Според мен му си говорим цял ден, ако решим на тази тема, но все пак трябва да се. Успяхме леко да удържим от политиката. Да. Перфектно се справихме. Ще те поканя пак, даже и темата ми се роди в главата, докато говорихме, говорих и за клиенти и услуги, но ще запазя тази изненада. Пък ти, ако ми откажеш, ще покана Петър. Сега сега някой ще се съгласи да дойде. Така че благодаря ти, желая ви успех в това, което правите с Dreamers. Аз наистина го оценявам и знам, че предстои една хубава новина, която още не сте обявили официално. Като я обявите, ще обявим и не, защото тя смятам, че ще е много полезна за това, което си говорихме с теб, и ще допринесе за наистина по-доброто развитие и благополучие на големите компании в България. Парадокса, и не само големите, парадокса в България е, че HR менеджерите са по-добре екипирани, отколкото изпълнителните директори. Изпълнителните директори буквално са оставени на голото поле, който както може да се оправи. А това е грехота, ако гледаме на тях като на двигатели на икономиката. Ако гледаме на тях като на обикновени служители с, нали, малко по-висока заплата и бонуси, е едно, но те са двигатели на икономиката и в това има много голяма отговорност. И аз не виждам защо да не получат тия хора топ ресурси от целия свят,
неща, които в момента знаем, че са издърпали бизнеси да станат трилионни бизнеси и милиардни бизнеси, защо тия ресурси да не са достъпни за нас? Тоест това вярване, нали, аз не заслужавам, смятам да приключим с него, смятаме, че тия хора заслужават. Тези хора в общия случай се чувстват много самотни, няма с кой да споделят проблемите си, с екипа до някъде това се случва, но все пак накрая решенията са техни. Както Обама едно време казваше, аз каквито и съветници да имам, каквито и консултанти да имам, накрая съм аз и това решение. И аз трябва да взема решението дали тия пари да отидат на там или тия мерки да бъдат еди какви си. А това също важи за изпълнителния директор. Накрая има един човек, който е нужен да поема цялата отговорност. Така че ние смятаме, че тези хора заслужават най-добрите възможни ресурси, за да могат да управляват тези бизнеси така, че те да бъдат устойчиво печеливши във времето, да създават стойност, да решават проблеми и да приключим с този ниския разговор и наистина България да бъде на място, на което заслужава и ние да, как да кажа, да вдигнем глава и да си припомним кои сме. Чакаме добрите новини. Благодаря ти. Благодаря и аз. Това беше всичко за днес. Няма да има заключителна част. Драги зрители, мисля, че разговорът беше достатъчно интересен, изключително съдържателен. Гледайте ни другия вторник, гледайте и канала на Видимо и Невидимо в YouTube, подкрепете ни, разбира се, и в всички други социални мрежи, включително и в Facebook. Така че говорим си, че България заслужава да получи мястото в световната европейска икономика, там където и се полага. Пожелавам ви лека вечер и до нови срещи.